На 12-та творческа среща на оркестрите за българска народна музика. Вчера и днес, уважаеми гости, имахте възможност да слушате и ние от най-талантливите музиканти на България, имена, които вече са се утвърдили. Ние тук сме не на състезание, а по-скоро да създадем една атмосфера приятна и весела, доколкото това е възможно, и по-скоро да се спомните първата среща на оркестрите за българска народна музика, когато това беше на същото място, но преди 30 години. Аплодисменти за организаторите на този прекрасен празник. Дано Бог да ги благослови, да им даде много здраве и много търпение, за да продължат тази прекрасна традиция, която вече последните 3-4 години мисля, че се превърна в една прекрасна среща на оркестрите за тая музика. Това е един своеобразен празник и за вас, защото много малко останаха местата в България, където имате възможност да чуете и видите вашите любими изпълнители на българска народна музика. И така в момента, също така искам да благодарим от името на всички колеги и на кмета на село Дълбок извор, за това, че получихме неговата покана и участваме тук на този форум. Благодарности от името на организаторите на празника, на всички спонсори, без чиято помощ, повярвайте, този празник въобще няма да е такъв, какъвто го виждате в момента. И специални благодарности към екипа на телевизия Тянков за медийната подкрепа и за рекламата, която направи на празника. И така за всички вас, уважаеми приятели, на сцената, на финала на 12-та среща творческа на оркестрите за народна музика. В момента пред вас са музикантите от оркестър Славяни, един утвърден тракийски оркестър, ръководител на оркестъра Николай Трифонов, кларинет. Ангел Назлъмов, един от музикантите на Дълбок изворската школа, композитора на оркестъра, който представя красивата българска народна музика в Европа и Америка. Майстора на саксофона Ангел Ламбов, за него се борят доста оркестри, но трудовия му договор е тук в оркестър Славяни. Акордеон и певец Григор Атанасов Гришата, изпълнител на тракийски и родопски народни песни. И накрая, но не на последно място, ритмичната секция на оркестъра, Христо Иванов клавир и Алю Аргиров ударни инструменти. И така, уважаеми приятели, от името на оркестъра пожелаваме ви много настроение с музиката и песните на България. Живи и здрави бъдете и от сърце се веселете! Искам да спомена едно голямо име, това е бати Гошо Шейтанов, който е най-големият организатор за събора и не само за събора. И за музея, който без негова помощ никога нямаше да стане. Благодаря ви. Значи от дълго поле.